Здравейте, вие с MC Games и това е за конкурса на Foxy Games, която ми е приятелка и наскоро разбрах за този конкурс и го направих. Обаче не мога да рисувам Енгъл и го направих с Spindrap, който малко по-хубаво рисувам, а Foxy много хубаво рисувам. И само да го покажа за нейния конкурс. И това е само рисунката да ви покажа. Според мен Фокси рисува много хубаво. Спиндра, ръцете му. Буквално. Буквално гадно. Много си грозен. Спиндра, искам ти кажа нещо. Какво? Не ми открадвай Менгъл. Хубаво, жених се за нея обаче. Хубаво. Ще те прибия, сам да те намеря, ще те убия родители и ще те разваля завинаги, колкото и да си развалена. Добре. Добре, хора, това е всичко за днес от мен. Довиждане и по-скоро. Това е само клипа. Чао от Фокси и от Spindrap. Довиждане.